Берачките, берачките, вие ли казвате какво ви струва работа? Главният берач. Бай Тошо, не каза какво ви струва работа? Ама аз го пусна това пред твоята жена просто. Какво ви струва работа? Не казвате нищо. Нищо, нищо. Ека нищо. Доволен съм, тамам пита колко струва работа. Да не кажеш, че трябва да се доведа 20 човека и ти ни плати. Аз съм да вита да остана тук да бера айсейка, за да не ме работник на дата. Добре! Ще ти искал да ме сгъби, пари мъртия. Ще ти надаваме на масло.